и да ми пращаш снимки. Искам много снимки. Липсваш ми, мамо. Вземи новия Samsung Galaxy S4 на изключителната цена от 34,90 на месец с план от Vivacom. Само през юни получаваш и безплатен неограничен мобилен интернет за целия срок на договора. Vivacom – 3G мрежата с най-добро покритие в България.